сняг. Здравей, любима! Здравей, непостигната, и добър вечер! Вън пада снежен мрак. Не ме ли чуваш? И ми напомня за онази вечер с най-невероятния си сняг. Снегът бе бял, светът бе бял, виелица гояха. Четяхме Дикенс. Стария таван с пробитата си стряха ни правеше като герои на роман. Пак исках да те видя и те диря днес трети път със старата тъга. Но щраква ключ, мъжът ти се прибира.